Здравейте, приятели! Сега ще играя една игра. Почваме. Както виждате, сега тук ще бъде различно видео. Ето сега пускам така. Ето тази игра ще играем днес. Така. Тук вие играли ли сте тази игра? Пишете долу в коментарите дали вие играхте тази игра, колко пъти играхте. Аз съм играл само един път тази игра. Само един път. Да видя какво става тук. Така, виж той къде се го полицай. Ако можеш ме настигни. Ама не можеш. Така, приятели. Сега скачам тук. Както гледате по тръбите съм. За малко да падна. Така, тук влизате надолу. Така. Отиваме да взимаме лопатата. И да копаем. Давай. Готово. Така. Така, сега. Тук пода е лава. Тук ще се чупи това. За малко да ме... Какво беше това? Череп. Така. Тук е много страховито сега. Умрях, хора. Така, да знаете, ще ви покажа. Ето тук едно скривалище. Чакайте. Той чак ето там. Сега ще видите. Той е абсолютно много хубав. Взимаше диамант. Чакате да изгасне това. Няма повече. Идвате от тук. Ето тук има една стълба. Качвате се. Тук. Така. Така. Ето тук идвате. Скачате. И нагоре отивате. И опа. И тук има диамант. Ето хора, тайно скривалище. Взех диамант. Някой го отвори вече. Извинявайте, че ви времето. Сега тук е същото. Опа, хванаме. Много бързо тича, но няма да ме настигне сега. Видяхте ли скришното скривалище, където ви показах? Напишете долу в коментарите дали ще стана. И напишете долу в коментарите дали ви играхте тази игра. Пишете бързо. Тук сега. Много съм бърз, както гледате. Паднах. Извинявайте, хора.
Полицаят има много живот. Но накрая аз ще го бия. Ето тук точно паднах. Защото... Уау. Какво беше това? Така. Качвам се тук. Идвам. Отивам да взимам стълбата. Това е много интересно. Гледате, играли ли сте тази игра? Чак. Много интересно, хора. Не я препуснете. И много интересно. Така, тук е много вятър. Давай ето това. Тук ще падна. Опа. Така, както гледате тук, готов съм. Както гледате сега, качвам се, отивам ето там. Много интересно. Така, хора, много интересна тази игра. Има и с октопод. Има и с октопод. Не знам дали съм играл. Май не съм играл. Но ще направя втора част с октопод. Да. И искам вие да харесате видеото. Моля ви. Харесайте видеото. Още сега. Уау. Ето тук. Тук сега трябва да убием готвач. Готвач с тигана. What? Яйца? Шарени яйца? Събира се. Уау! Какво стана? Така. What? Тук е много опасно, хора. What? Не. Ще минаваме тук. Да знаете, хора, като минават от тук, няма да ви убие никой. Не се притеснявайте. Не се притеснявайте, хора, никой няма да ви убие. Така. Още малко остава и ще избягам от този затвор. Да го взема, бе. Добре. Не можах да го взема.
Ето, взе. Знаете, хора, тук още не почва. Почвайте да го стреляте. Ето така. Ето вижте как. Той не вижда. Ето така. Ето така. И ето така. Направете го, хора. Долу в коментарите дали ви ще направите това, което аз направих и ви казах да направите. Направете го с всичките си сили. Да избягат от този. Какво става сега? Какво става сега, бе? Така. Чао, затвор. Тук има една бензиностанция. Почва да се върти. Малко е странния бус. Това. Отварям. Какво прави този бус, бе? Сам си кара. Няма значение. Важното е да бягам от този затвор. Хора, ето аз бягам. Не знаете където аз отидох, вие така правете. Моля ви. Вие колко пъти, напишете долу в коментарите колко пъти сте играли тази игра. Аз един път само я играх. Да. Добре, сега. Сега съм полицай, както гледате. Сега. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, сложете един лайк, пишете долу в коментарите дали вие колко пъти играхте тази игра и пишете долу в коментарите дали вие направихте това, което аз ви казах. Чао на всички и абонирайте се за канала, харесайте видеото и от нас чао!